Не забравяйте да се абонирате за канала ни от червения бутон и камбанката под клипа. Благодарим ви! Здравейте на всички! Днес ще се приготвим едно изключително вкусно и много лесно за приготвяне ястие, а именно свинско с грах, което на финала ще изглежда по ето този начин. За рецептата ще са ни нужни. Тук имам свинско месо за готвене, ще ни трябва брашно, пасирани домати или доматено пюре, лук и грах. Нужните продукти и количества ще намерите отдолу в описанието. Най-напред си отстраняваме мазнината от месото, ако има такава. Оставяме парчетата месо сравнително големе, тъй като ще ги готвим малко по-дълго време. Следващата стъпка е да си нарежем лука. Разрязваме го през средата, отстраняваме горната и долната част, обелваме го и го нарязваме наситно. След което си сгорещяваме 4-5 супени лъжици олио в тиган или тенджера. Тигана или тенджерата трябва да са изключително горещи. Добавяме си месото и го запържаме за общо 1 минута от всички страни, като целта ни е то да придобие само златист загар, а не да го приготвяме напълно. След което с помощта на решетиста лъжица си го изваждаме и на неговото място добавяме си нарязания лук, който ще запържваме за 3-4 минути или до тогава, докато омекне. В моя случай след около 5 минути си добавям 3 супени лъжици от пасираните домати. Разбърквам добре, придърпвам лука, който е залепнал по стените в моя случай на тенджерата, след което добавям сол, черен пипер, а също така си връщаме месото. Добавяме червения пипер, разбърквам добре и преди течността да се е изпарила си добавям около 600-650 мл вода. Оставям за 30 минути яденето да се готви, след което нашия сос започва да се сгъстява. Ще се добавя още 2-3 супени лъжици от пюрето и 100 мл вода. Пробваме на вкус. Ако преценим, можем да си добавим някоя подправка. След което започваме постепенно да си добавяме брашното, което разбих добре с 200 мл вода. Добавяме го и оставяме соса да се сгъстява. 5-6 минути преди да махнем яденето от котлона си добавяме нашия грах. Разбъркваме добре и оставяме да се сгъсти до консистенция, която на нас ни харесва. След което нашето свинско с грах е напълно готово и изглежда точно по ето този начин. Приятен апетит! Ако клипът ви е допаднал, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да го споделите в социалните мрежи с вашите приятели и роднини. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ни от синия бутон в средата и да оставите коментар за вашето мнение, препоръка или забележка отдолу в коментарите под клипа. Благодарим ви!